Thank you.
Что за сейчас? Видишь, что вот свет? Это хороший ящик. Колко пъти идва тези бари? За първи път отива и много се доволен. А, пият ме! Плакат, так ме пият. Отваляме ти! Да, доволен съм много от курорта. Обаче, катен! Предпочита да е лято, отколко да е зима. Дозоранки? Какво ще кажете за протестиращите? За пирин? Пирин и за... Подкрепям ги. Подкрепям ги, защото видя, че гората е уредела и още ще уреде. Няма да имаме гора вече. Генчи, грате ли? Тече минуса! А ви, какво си кажете? За колко пъти идвате в Боровец? Да не спомним! Е, зло да ви кажа, тя иска да каже много неща. За колко пъти идвате в Боровец? Доста. Много сходно, тук ние сме големи хора. Айде! Слушай, Бог Борисов ще споделе ли оставката или не? Това няма да подаде, защото трябва още да си... Господине, айде на това! Трябва още да си допълни гушите, разбираш? Да се налапа хубаво и тогава вече ще си взе оставка. Може да отиде, когато ще държава. Питайте ми не намеш нещо. Да. Благодаря за информация. Той е мултимилиардер, бъде. А ви какво ще казвате? За кой? Той е милиардер. Бойко Борисов ще се подели ли оставката? А за кой то Бойко, бе? Подкрепите ли пирин или да ви се спрят повече гради или за природата? Аз мислим за природата. Да, да, за природата. Тя много е тази природа, гле. Снимай, снимай! Не ме гледай, снимай, снимай, снимай! Природите, снимай, снимай, снимай! Снимай, снимай, снимай! Ето ба! Тя ми сега си пада. Ето тази жена там, виждате ли? Ето там, там, там. Е, тая. Не я познавам, тя се казва Зоя. Коментар от Зоя. Само деца. Някво малко. Ами, иди по салфа. Ако искаш. А, така пра. Да се побере на балкона. Само сега. Майко ви дава 20%.
тук е детската пуста. Под децата. Е, там. Тук няма такива скили, къде ще детективът липки на вода. Тук е само възрисалката. А, ти се пазара тук? Да. Тук ли пазара? Да. Първият път там съм не знах хубаво. Студент лагер. Това е пони. Заповядайте на понито. Една разходка. Ело. Пет лева път найм. Это другая писта. Это другая писта. Другая писта, когда ты продаешь. Когда ты с ним говоришь, когда ты продаешь. На Боловец, обаче без бекрай. И там си се продаем. Какво е хубаво време? Говорихме се вече. Ставай, брат. Ставай, ваше лицо. Всичко виж готове, мога да се срекла. Това е за децата тук, там е за скиори са. А ние не знаехме. И скиори минават покрай нас, ние отстрани. И като ще забие в ние такива. И аз викам да тези скиори, какво правят това долу, като ги силат е там, отгоре като ги силат. И докатато ми аз викам, а тези ще трябва като, а там е писта за скиори, това е за деца. Начинаещи. Защо няма човек, който за един път? А тук няма ски. Тук редко има скиана, по принцип тук на трябва изобщо има ски. И сега как ския момичета? Идат отгоре. Отгоре какво е времето, това не си уре. Виж малкото момиченце ти. Но то дете е отиме. Аз това ти го видя. Аз ти го миха, но не си го ставя. А, ти го миеш, това тази спера, ти го миеш. Това ти е чиния. Тя всичко за това тук. Пенчер да миеш. Ти си човек погледал нещо, ти го погледнах, да видим какво. Какво стана, Кат? Е, не разчитам. Да, като се снима, има ли и нас? Пие пуши до мъджари суши. Да. Това си кажеш, е? Дай ми на мен една цигарка. Ма нещо, цигарка си покорен да ми стане. Започвам да пуша. Що трепериш, бе? Дай, бе!
Какво трепериш, бе, Евгений, бе? Той се разтрепери. Бели му. Аз съм свикнал на бара, на бара, бе. Сега, кой ще кажете? Оби се посна на нас. Привет от Борове. Аз се водим на болница, бе. За колко пъти да си разбавя? За тези мошенниците. Аз съм в болница, обаче съм на борец. Чакайте! Колко пъти идвате в борец? Трети път. Чакайте! Харесвате ли? Идвате ли пак? Да! Защитавате ли природата? Дай от твоята цигара. Какво ще кажете за природата? Природата е... Не, правителството иска да застроява повече строежи, колкото природа. Природата си е много хубава, стига да няма съкът. Гората да няма пипа. Той ще се обай, кое му време. Това ще ме да заедно. Пази се. Опа! Как да върна, как? Опа! Байко Борисо ще се подели усаката. Еми, би трябвало. Какво ви интересува, господин репортера? Какво е мъж? Ей, си ми! Дай да още малко. Още един пъти. А ти пъти? Би трябвало. На рейсчета. Ето. Ето, давай! Дигай кръчета! Гав! Не взема работа, така?